Сърбите са може би най-близо до нас като култура и начин на живот, разбира се след северномакедонците, но там е ясно. Балкански народи сме просто няма как, но сърбите крият още доста интересни изненади. Останете до края на това видео, за да разберете какви. Преди това само набързо ми дръснете един коментар, която е следващата държава за 50 невероятни факт. Бъдете креативни, аз чета. Но сега... И сада сте стремни, давам глава... Абе, близки, ама са ни различни езиците. Западната ни съседка, Република Сърбия, както е официалното ѝ име, е с площ от 88 500 квадратни километра, което я прави малко по-малка от България. Населението ѝ е 6,8 милиона души. Тоест, според последното ни преброяване, те вече са повече от нас. Сърбия е парламентарна република. Народното ѝ събрание се нарича Скупщина, а депутатите ѝ са 250. Т.е. с 10 повече от нашите обувци. Висш орган си е Министерски съвет, а президентът е държавен глава. Общо взето, държавното им устройство много прилича на нашето. Столица и най-голям град в Сърбия е Белград, с население от 1,4 милиона души. Това е и третият най-голям град по течението на река Дунав, след Виена и Будапеща. Аз лично съм ходил няколко пъти в Белград и трябва да ви кажа, че е страшно динамичен и красив, особено с река Дунав, която го пресича, а зоологическата им градина е направо жестока. Сърбия няма излаз на море, а 80% от територията ѝ се намира в Балканския полуостров, 20% са в Панонската низина на север от река Дунав. Реално реката дели тази държава на две части – Войводина и Централна Сърбия. Това дава повод на сърбите и на хърватите, между другото, да твърдят, че не са напълно балкански държави, ами европейски. Имал съм го този спор с сръбски и хърватски колеги в Нидерландия и не знам защо го правят. Явно има някакъв комплекс, че сме балканци. Нали, холандците ни мислят за бандити. Затова постоянно ни блокират и за Шенген. Сърбия има, или по-скоро имаше, трета голяма област в лицето на Косово. През 2008 те се отделят като независима държава и започва напрежението между двете страни, което не стихва и до днес. България, както и много други страни членки на Европейския съюз, признават новата република, докато Сърбия и доста други държави не признават този акт на отделяне. Правителството в Белград обаче все още упражнява контрол над някои от градовете там и ако си спомняте тази година в началото, нещата за малко да ескалират и то военно. Валутата на Сърбия е сръбски динар, като един лев се равнява на около 60 динара сега. Монетите им се наричат просто пари. Един динар има 100 пари в него. Вие обаче може да си спестите малко пари, като пазарувате с промокодовете Clash11 за OZON.BG и The Clash Hazardes. Въвеждайки ги всеки път, помагате много на канала, за което ви благодаря. Сърбите между другото защитават много гражданите си, като тази година с галопиращите цени поставиха таван на някои основни продукти. Като например, хлябът там струва около 90 стотинки, тук както знаете е вече двойно, прясното мляко там е около 2 лева, а тук, ако не се лъжа, последно с нощи го видях, че гони 4 лева. Ще видим обаче до кога ще издържат и до кога ще важи този таван. Сърбите просто не могат да решат коя азбука да използват – кирилица или латиница. Затова си действат с двете. Макар конституцията им да е на кирилица и тя да е вписана като официална. Това разделение в азбуките обаче идва от малко по-далечно минало, когато славяно-българският е започнал да се измества от сръбската кирилица. Този период обаче също е имало и голямо влияние от Австро-Унгария, които пък са изцяло на латиница. Пък и младите хора в Сърбия посягат по-често към латиница. Трябва да си признаем, че прилича много на нашата шльокавица, но без класиките 4 за Ч или пък 6 за Ш. През 2018 правителството на Сърбия направи опит да тласне обществото повече към кирилицата, а латиница да остане като помощна. Знаехте ли, че първите човешки заселвания в района около Белград са от преди 8000 години? През средновековието той е бил български град и един от важните центрове на първата българска държава. Именно там са посрещнати и учениците на Кирил и Методий, които са изгонени от Великоморавия.
Сърбия като държава обаче води началото си от около 12 век, когато Стефан Неманя основава Велико княжество Сърбия. През 1521 година те също падат изцяло под османско владичество, но при тях е по-малко от 300 години. Знам, че на всички ще ви е интересно за историята около Югославия, затова ако искате пишете ми един коментар, дали желаете да подготвя отделен епизод за нея. Сега само ще спомена, че това са били цели 6 републики под една федерация. Днес Сърбия си остава малко така проруски ориентирана, макар че са кандидат за член на Европейския съюз още от 2014 година насам. Също между другото, най-големият ти икономически партньор не е Руската федерация, ами Евросъюза. Сърбите между другото привличат и страшно много китайски инвестиции. Последно четах, че са вдигнали някакъв завод за гуми за 1 милиард долара. Тъй като все още не са в Евросъюза, китайците ги клепат. Според официалните данни, в Сърбия има българско малцинство от 21 000 души. Нашите сънародници там живеят на територии близки до границите с България. Тези земи, както сигурно знаете, са били отнети от нашата страна по силата на Ньойския договор след Първата световна война. Интересен факт е, че когато българската делегация пътува към Франция за подписването на този договор, влакът е обстрелван през цялото време, пресичайки Сърбия. Наложило се да ни пазят синегалски войници, за да не могат нашите представители да стигнат живи там. Като цяло, нямаме много хубава обща история с сърбите. Започвайки от българо-сръбската война, минавайки през Балканската, Междусъюзническата и двете световни. Само в една от тях сме съюзници. В другите сме... Знаехте ли, че 18 римски императори са родени на територията на днешна Сърбия? Един от тях е Константин Велики. Родният му град е Найсус. Нали, това е древното име на Ниш. Няколко сръбски учени са известни на световно ниво. Сред тях на първо място е Никола Тесла, за който пък хърватите също смятат, че е техен. И така те имат малко спор. Истината е, че родното място, когато този велик учен е бил роден, е било сръбска територия, докато днес е хърватска. Кафето е на абсолютен пиедестал в Сърбия. Дори по улиците може да видите така по-пораснали деца, които се пиват капучино, макар че за тях не е препоръчително. Сърбите вярват, че кафето е наистина някакъв вид лекарство. Влизайки в кафенетата през работните делнични дни, западните туристи се чудят кога сърбите изобщо работят. Той тук е така между другото. Когато кажем качествен часовник, в ума ни веднага изкача Швейцария. Но трябва да знаете, че сърбите са започнали да произвеждат часовници 300 години преди швейцарците. И имат доста сериозни традиции в тази сфера. Ето че отново неусетно стигнахме до средата на видеото. Тук ви напомням да ударите по един палец нагоре в подкрепа и да продължаваме, защото следва най-интересното. Само на около 40 км от границата с България се намира странен връх във формата на пирамида, носещ името Ртан. Установено е, че някакси той излъчва електромагнитни и нискочастотни ултразвукови вълни. Защо е така и как се е формирала тази планина, остава загадка, пък и тема за много конспирации. Друга подобна мистерия на Сърбия са каменните топки на Повлен. Това са перфектни каменни сфери, за които някои вярват, че са дело на природата и лекуват. За други обаче е ясно, че те са дело на извънземни. Учените обаче посичат всички теории и съобщават, че са възникнали в резултат на вулканично изригване. Знаехте ли, че малините, които ядем и си купуваме от нашите пазари, е много вероятно да са отгледани в Сърбия? Тази държава заема челните позиции за износ на малини, като според някои източници, тя отговаря за около 30% от световния износ на този плод. Църквата Свети Сава в Белград е един от най-големите православни храмове и според някои може да събере 10 000 човека вътре. Преди да я построят, началната позиция била нашата Александър Невски, но сърбите са решили да ни изпреварят. Но нашата е по-красива. В Сърбия има една малка рекичка с името Врело, но всички я наричат Година, заради точно 365 метровата си дължина, колкото са дните от годината. В едно от предходните си видеа съм ви разказвал, че най-скъпото сирене в света се произвежда в Сърбия. То се прави от магарешко мляко и се нарича пуле, като цената за килограм достига до 1300 долара. В Сърбия е така нареченият дяволски град,
който между другото е бил номиниран за едно от новите 7 чудеса на природата. Той е изграден от 200 песъчливи кули, много подобни на нашите стопски пирамиди, но със значително по-добър маркетинг и име. Ако нямате възможност да видите големия каньон на реката Колорадо в САЩ, може да посетите балканската му версия в Сърбия. Той между другото се намира в Стара планина, но в най-западните й покрайнини, които сега са на сръбска територия. Може би сте забелязали, но множеството сръбски фамилии завършват на ич. Например, Драгана Миркович, Миле Китич и така нататък. Наставката ич всъщност идва от съкръщението малкия или малката на еди кой си. Сърбия е на първо място в Европа по брой пушачи от глава на населението. На второ място е България, на трето Гърция, така че не трябва да се възгордяваме. Средно обаче в Сърбия около 41% от населението дърпа цигарки. Сърбите, скъпи приятели, са водещи и в една друга класация. Това е най-псуващият народ на планетата. Бият ни по този показател, колкото и да не ви се вярва. Мамка му. Има толкова много цветущи изрази, че направо засенчват всички. Обект на вулгарната им словесна ярост стават фигури като Исус Христос и Богородица. Изобщо не им дреме. Сърбия е една от най-богатите на водни ресурси държави в Европа. През нея текат напълно плавателните реки Дунав, Тиса, Сава и Велика Морава. Нашите западни съседи, също като испанците, си имат сиеста. Наричат я мерак. Докато тя тече, могат да си дремнат или пък да излязат на кафе с приятели. Ако и вие си цъкате мераци, но пък искате да ги запълните с нещо полезно, а не само клюки, то абонирайте се за канала. Чукнете и камбанката, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Пък ако пътуването е начин на живот за вас, то може да вземете идея от новата ми книга 50 невероятни места в България. Поръчайте си я от линкчето долу в описанието. Благодаря ви! Преди войната в Украйна от тази година, Сърбия е била единствената страна след Втората световна война, която е била бомбардирана от чужди държави. През 1999 година НАТО стартира 23-седмична операция с цел, и тук цитирам, предотвратяване на геноцида на албанското население в Косово. През 90-те години заради множеството кризи и войни в Сърбия има хиперинфлация и така са издавали банкноти от 500 милиарда динара. В Сърбия е съвсем нормално да не си събувате обувките при гостуване, но ако домакинът намекне или събуя своите, е добра идея да го направите и вие. Отново мога да потвърдя този факт от личен опит. Сърбите, холандците и германците изобщо не се събуваха като ми идваха на гости и направо откачах. Вече съм ви разказвал в книгата си Топ мистериите на света за мистериозната култура Винча и статуетките, които много приличат на извънземни. Има ги даже на корицата. Тя е наречена по този начин Винча по предградия на Белград, където се смята, че е центърът ѝ. В Сърбия се намира и дървеният град Мечавник. Мечавник, както и да е. Той е създаден специално за филм на Емир Костурица. След края на снимките обаче, в града започва да се заселват хора. Имената на обществените места там са на известни личности от съвремието, като например площад Диего Армандо Марадона. Сърбия, скъпи приятели, изобщо не е място за вегани и вегетарианци. Там месото е издигнато в абсолютен култ. Предполагам всички сме чували, знаем, пък и сме похапвали от известната сръбска скара. Там се готви абсолютно всичко от животински произход. Дори имат шампионат по готвене на тестиси от различни животни. Кралицата на скарата обаче несъмнено е плескавицата. А дворецът ти би трябвало да е Лесковац. Това е едно градче до Ниш, което се слави с най-добрите, но и леко пикантни плескавици. Най-високата конструкция на Балканския полуостров е телевизионната кула на планината Авала край Белград. Тя е точно 204,5 метра. В Сърбия има едно езеро, приличащо на река, с изумителни меандри. Нарича се Увац и трябва да признаем, че е наистина много красиво. Точно до него се намира и една от най-дългите пещери в Сърбия – Ледената. Знаехте ли, че в Сърбия си имат музей на пророчествата? Двама братя пастири, Милош и Митър Тарабич, правят редица предсказания за Сърбия, които се сбъдват. Музеят се намира в родното им село Кремна. Знаехте ли, че уж доказано
първият вампир в историята на човечеството не е Дракула, ами мъж на име Петър Благоевич, който е живял през 1700-та година в Сърбия. Легендата разказва, че наистина е пил човешка кръв и дори самата дума вампир е със сръбски корени. Както в България, така и в Сърбия, ракията си е най-популярният алкохол. Там обаче са пак на ново ниво, като редовно си спретват надпивания с ракия, често завършващи в болница. Ако видеото ви е харесало, давайте по един палец нагоре в подкрепа, пък ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона Thanks, който се намира някъде ето тук долу. Абонирайте се за канала бързо, лесно и безплатно от кръгчето с моята снимка, ето тук горе, пък и ако праснете една камбанка, ще получавате известие, когато кача нещо ново. Случайно да разполагате с още свободно време, което искате да запълните със знания и факти. Ако е така, цъкайте на някой от ето тези двете видеа тук. Гарантирам, че ще са ви интересни. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!